Панайотов. Сега ще научим кой получава наградата Русе в категория творчески екип или културна организация. Това е издателска къща Парнас. Браво! И да благодаря на всички наши колеги, сътрудници и приятели, с които тази награда нямаше да е възможно. Благодаря ви, колеги. Браво! Ще узнаем името на удостоения с награда Русе 2009 за цялостен принос в областта на изкуството и културата. И това е Георги Делиганев. Абаджиев. Поздравления.